Танцов състав в село Петърч съществува вече над 50 години. През 1965 година художествената самодейност е в разгара си. Само 3 години по-късно танцовия състав с ръководител Спас Илиев е класиран за районния преглед в град Сливница, където печели първо място. На третия републикански фестивал през 1969 година танцовия състав става носител на златен медал. На следващият четвърти републикански фестивал завоюват титлата първенец. Спечелените титли не спират до тук. Благодарение на желанието, силата и духа на танцьори, хореографи, корепетитори и всички доброжелатели на танцовото изкуство в Петърч, състава продължава да се развива и да ни радва поколения наред. Днес танцовия състав на село Петърч носи името Релакс. Негов ръководител е Таня Стоянова, която с гордост говори за ансамбъла. Бях заразена с любовта към танцовото изкуство още в ранна детска възраст от баща си Димитър Найденов. За мое голямо щастие бях обучена от прекрасни хореографи и творци. Благодарение на тях сега мога да предам любовта, страстта и уважението, което изпитвам към това изкуство. Част от тези вдъхновители са Димитър Николов, Донка Йорданова и Георги Георгиев. Не мога да ви опиша какъв сантимент изпитах в момента, в който Надежда Михайлова ми се обади и ме попита дали бих искала да съм ръководител на танцовия състав на Петърч. За мен е голяма чест и гордост, че корените на танцовата ми кариера започнаха именно на това чудесно място. Тук с радост преподавам вече 2 години. Благодаря ви!